Здравейте, колеги! Във връзка с последните тенденции на влизането на AI в IT сферата, в днешното видео ще ви покажем последният тул, разработен от EPAM, CodeMe, който би могъл да помогне за вашите рутинни ежедневни задачи и да ви освободи време да се концентрирате върху по-сериозни такива. С какво CodeMe се различава от Eliteia? Различава се с това, че създавайки един асистент, още докато го конфигурирате, можете автоматично вътре да си зададете data source, който ви е необходим, връзката с туловете, които най-често използвате, като Jira, Confluence и Bitbucket, и не е необходимо след това да създавате допълнително pipeline агент, който да рънва тези таскове. В CodeMe има така създадените workflows, в които вие може да вкарате направените от вас асистенти, конфигурирани по начина, по който вие желаете за изпълнението на вашите задачи и да извършат целият флоу от, да кажем, създаването на тест кейси, преминаването през екзекуцията на такива, след това генерирането на репорти. Всичко това може да се направи по много лесен и опростен начин и да спести доста време. Какво представлява UI-а на CodeMe? Имаме няколко таба, като асистенти, Workflows, Data Source, интеграция, съответно Help и About, като тези, върху които ние най-често ще се концентрираме, са асистентите и workflow-ите. При асистентите има създадени готови такива, които биха могли да помогнат както на QA, BA, девелопери, всички задачи, които изпълняваме ние, има вече предефинирани асистенти, които биха ни били от полза. Но ако не желаем да използваме готовите такива, можем да създадем и наши, като пример ще покажа един асистент, създаден от темплейт, който съдържа в себе си всичко необходимо за генерирането на user story-та в Jira. Какво прави този асистент? Съответно, в контекста е важно да се упомене през каква е ролята, да се зададат стъпките, през които трябва да се премине, примери и какво се изисква от нас. При създаването на този асистент, това, което вече споменах, лесното тук е, че автоматично data source, към който трябва да се обърне и от който трябва да чете информация, можем да го създадем още тук. Не е необходимо да се ходи на друго място и да се създава допълнителен агент за това. Той може да бъде или текстови файл, PDF, също така може да бъде тикет от Jira. Т.е. посочваме автоматично откъде да се чете информацията, върху която искаме да се работи. И съответно, както може да се забележи тук, има доста интеграция с всякакви тулове, необходими за извършването на определената задача. Създавайки един такъв асистент, е много лесно да се създадат, примерно, user story-та, посочвайки към кой проект искате те да бъдат създадени. Като проекта може да бъде упоменат и в контекста и да се спести дори и това при създаването на сторита. Към момента го изписваме, тъй като това е тестови проект, към който ние генерираме въпросните user story-та. И ето как сработва. Това от своя страна намалява доста времето, през което от нас се изисква да се влезе в Jira, да се опишат тест кейсовете, да се вържат към определени requirements. Съответно всичко това става много бързо и лесно. И затова CodeMe би могъл да върши доста добре работата или част от работата на един QA, тази, която обикновено отнема доста време. Когато се създаде workflow, в този workflow може да се генерират няколко рутинни задачи, като например създаване на тест план, тест стратегия, генериране на тест кейси, екзекютване на тест кейси и генериране на финален репорт. Неща, които по принцип отнемат доста време, могат да бъдат направени с един workflow, който workflow да завърши целият процес, като освен всичко друго може да генерира код за API и UI тестове, зависи как са описани в асистентите в контекста задачите, които да му бъдат зададени.
Смятам, че CodeMe е тул, който би могъл да бъде полезен на всеки един от нас и с изграждането на подходяща Proof of Concept стратегия би могъл да бъде предложен на клиентите като тул, който намалява почти наполовина времето за рутинни дейли таскове на един QA или на един BA. За да се запознаете по-подробно с CodeMe, EPAM е подготвил доста добър тренинг, в който има включени и практически задачи, които практически задачи ще ви позволят да навлезете по-детайлно в създаването на workflow и асистенти, така че да ги кастомизирате по начин, по който да са максимално удобни за вас. Благодаря ви.